Здравейте, аз съм Габи от фирма Modatel и ще ви покажа кълъфите за HTC Desire Eye. Започвам с два кълъфа, изработени от термополиуретан. Единият е по-тънък, а другия е по-плътен с матово покритие. Ето още един термополиуретанов кълъф. Предлагаме и кожени кълъфчета за модела с хоризонтално отваряне, пластмасова вложка отвътре, помещение за карти и визитки, ставащи на стойка, ето по този начин. Цветен вариант с термополиуретанова вложка, много става на стойка. Имаме и с вертикално отваряне с пластмасова вложка отвътре. Всичките тези кълъфи и още много други за модела може да разгледате на нашия сайт modatel.eu.